Препускат конниците бойнокоси пред разолян от бури небосклон. И Аспарух себе си те носи на своя бързоносещ кон. Все още малка, колкото сърцето, от лявата му неспокойна град. Все още непозната, неприета, родена просто някъде на път. Над Бели Дунав ханът се изправя и там най-хубавото име дава. България! България завинаги бъди! Ти трябва да бъдеш винаги единна. Кобрат, преди да влезе в своя гроб, преди от този свят да си отиде, със своя тежък и прекършен сноп, урока по единствен предава. Езичнице, на теб ти трябва вяра, негаснаща до седния си час. Дори сред тая мъка и попара ще те спаси със своя силен глас. И той ще ти прилее нови сили, земята ти на битки ще дъхти. Ще падат в теб немили богомили, но в тези мъки ще пораснеш ти. Царете твои, един след друг ще сядат с короната на твоя тежък трон. С едни ще пееш ти, а с други ще страдаш, но ще дочакаш своя Симеон. Земите твои да спаси от залог и пред нозете твои пребледнява Византия, за мир ще моли пак. Ти никога няма да останеш сляпа. Аз светлина за тебе съм открил. Червени капки какъв в пергамента и ти събуждаш своя Самуил. Да се вдигнат пак безстрашните дружини и с тях повеждате на бой. Откраднатите ти земи, родино, отново в теб да завърне той. Ни на буря и мрак се въздига герой, цар Калоян с меч изправен сред бой. На 3 март споменът живей за свобода, за чест, за роден край. Калоян, ти поведе народът напред, срещу врагове с кураж и завет. На поле и в битки лъвът царствен бе ти и в сърцето ти огън за България гори. България, пази езика си, пази рода си, пази кръвта си, песните пази. Пази дори под белите власи, куршумите като своите сълзи. Над гробовете не бързи да скърбиш, 5 века ромски си издържава, на 6 ще победиш. 5 века от света ще изостанеш, 5 века, но ще дойде. Един отец, един Паисий. В проста вълнена труба ще събере отново твоята слава и славата на твоите царе. По него ятагани ще съскат, и кал, и кръв в лицето му ще пръскат, но ще те носи той в турбата своя. Ще мине през заблуди и завой, и теб Историо ще остави за завет. Ще дойде великият Тилевски, ще минават години, столетия, и винаги ще чуваш гласа му. Ако спечеля, печеля за цял народ. Ако го загубя, губя само мене си. Ще дойде гениалният ти Ботев, по хайдушки друми и ще спре на своето чело, куршума от ляд за твоето чело и ще ти остави безсмъртния завет. То, с който падне, бой за свобода, той не умира. За април полудите хайдушки ще върне твоята страшна пушка в една копривчица в един патар и лети първата чета на Бивковски и гърми гласъвно. В ръцете на тирана оставих една люта рана и раната няма да заздравее.
20 април 1876 година. Навред се носи дъх на барут. Навред настъпва народна революция. Апостоли бродят из тъмните нощи и палят искра любородна във всяко честно сърце. Бунтовен април. Тодор Каблешков написал първото писмо, което е съдбовен зов и завършва с думите: Сега, когато ви пиша това писмо, знамето се развява над конака. Пушките гърмят, придружени от черковните камбани, а юнаците се целуват един друг по улиците. Ако вие, братя, сте истински патриоти и апостоли на свободата, то последвайте нашия пример и в Панагюрище. Куриерът в Панагюрище и гласът на Бенковски звучи: Бунт на оръжие, да се обяви въстание. Хей, ставай, народе, ето бие часа да мъстим за въжето и куршума. На оръжие, братя! На оръжие! Всеки целуна револвера и се закле. На оръжие, братя! На оръжие! Звъннаха в простора шпорите на пролетния дъжд. Звъни и вселената повтори клетвения гняв на всеки мъж. И една звездица белоръка тихо пишеше в нощта въстание. Отеква гласът на камбаните. И разлюлява черните пластове на робството. Ветрове препускат без брод и без път. Сепва се земята, страдания. Столицата на въстанието, Панагюрище лекува. Ражда се първия бял ден на раята. Опянен от първата глътка свобода, народът вика. Борци ли свобода! И Бенковски целува осветеното знаме. Стоп! Чакай. Нали Бенковски ще целува? Една трагедия не е пороти наследство. Го поема в ръцете си и гордо и тържествено го развява над трикуещите човешки глави. Аз уших байряка, аз натурих знака, смърт или свобода юнашка. Смърт или свобода! Аз искам да вея той знаме, войводо, не ми го отнемай, да аз го уших, да вея пред целия свят до победа, дордето народът каже: победих. Победих! Откъде? Откъде взема девойко с армата? За яростния лев, за трите страшни думи. От хорските зеници, първо, от всеки нож, от всяка цев, от есенната горска шума, от пламъка на газеничето, от болката, от вярата, от всичко. И знамето в ръцете изгря, вълнисто, като житото на Тракия. Пред очите ни смаяни ли друг върховатата чета на Бенковски. А думите му остават да звучат и до днес. Моята цел е постигната вече. Сърцето на тирана отвори рана и раната никога няма да заздравее и няма никога с покорен поглед България да падне на колене. Ще диша първата бунтовна пролет, великата надежда ще озарява, зората на април ще озарява пробудения път към свободата.
свята, на изток гледа твоята посока и руска конница оттам препуска. Срещния ти при Руси и при Плевен, открий път през твоите равнини, водия силно през Балкана гневен и знамето самарско целуни. Той стои възкъсен, над Бардай скали величаво грентен, покрай него орли и горди бели мъгли му изплитат венец планините. Тъй помня от детството си спомен най-пръв, тъй носи човек в паметта си. Thank you.
Шипка е най-величественият български паметник, който стои за да ни напомня на героизма на българските опълченци и руските войници. До паметника стои и българското знаме. В него се съчетават три цвята. Знаете ли кои са те? Бяло, зелено, червено! Три цвята в знаме от Куприна се веят гордо в българска земя. Три цвята от стотици години са символ на чест и свобода. Червения е кръв, бойна слава, роса прекрасна и поляни смак. Вечен огън топлина дарява и сълзите напоили бащен бряг. Зеленият е хитка здравец, росен гората, приютила звяр и птица, на билките аромат, щом вятър ноши и златни ниви раждали пшеница. А белия е чудесен, чистота и мир, снега покрива върхарите високи, полит на огъла безпределна шир, развява надежда в четири посоки. Три цвята в знаме от Куприна се веят гордо в българска земя. Три цвята от стотици години са символ на чест и свобода.
Ние сме хора, които пътуваме през настоящето, но и мислим за миналото. Ние сме наследници на смели мъже и жени, които са ни оставили трептящи знамена и заветни песни. Ние сме една частица от България и носим винаги в сърцето си. България започва с нашия живот, с нашата усмивка. България започва с майчина пригръдка, с прага на родния ни дом. Живеем и слушаме приказката хилядолетна на нашия народ и казваме: нека последния роден да помни. Един народ и силен, и богат, посрещан с хляб и сол, светя захичва. Един народ, потъмци на кръврат, до огън мрази и до кръв обича. Един народ, живов и корав, по-горд от лъв, по-смътна торела. Хоро играе върху жар с гняв, пред този народ главата съм се свел. Ти имаш хиляди лица родино, девойка, млада, старец и дете, гора, връз, нежен, розова градина, бунтовно знаме, нива, къс небе. Ти носиш много имена, родино, Копривщица, Каловер, Драгоман и още Плиска, Дряново, Троян. Ти пазиш толкова сълзи, родино, в реките Искър и Титунджа, зато и солено е морето синьо, и буйни са и Камчия, и Дунав. Ти любиш нашите сърца, родино, апостола, Крум, страшни Симеон, пастири, учени, царе, рубини, в сърцето ти намират вечен дом. За мен си всичко ти, родино, камбана, люлка, въглен кръст, вековен дъб, мед, старо вино, хляб, сол, светиня, капка кръв. Родино, ти за мен си всичко! No!
През 1878 година на 3 март е подписан Сан-Стефанския мирен договор, който слага край на руско-турската освободителна война. На този ден ние вече сме свободни след цели 5 века. Честит празник, българи! 12 деца сме тук пред вас, със слово и сърце горещо. България, ти свята си за нас, живееш в нашите сърца безспирно. На 3 март звънят камбани, свобода ни носи този ден. Помним всички времена сурови, българския дух е ни надминат. Днес ние честваме деня велик, когато робството си тръгна. Отдаваме почет на герои наши, които за свободата кръвта си наша спечелиха. С знамена и песен славна, в ръцете си държим родината си днес. Душите ни в този ден празнуват и пеят за геройски чест. Свободата наша е завет, кръвта ни в нашите мечти. 3 март денят, когато българинът върна си земите и мечтите. Една земя, една родина, ние ще пазим с чест и слава и винаги ще помним подвига на онези, които им дадоха слава. Съзнание и обич към страната. Ще носим гордо името българско. Вярата и силата ни водят по пътя на свободния народ. 12 деца, 12 мечти, за светло бъдеще, за мирни дни. Да сме винаги единни, като нашите герои велики. Нека помним този свят урок на дедите ни заветите. България, тя е нашата чест, да пазим и обичаме завинаги. Душа и сърце ще пея за земята наша златна и с гордост ще разнасяме името на България славна. С любов към всичко българско ще живеем и ще сеем. България е нашата родина, светла пътека ще извървим. На 3 март сърцата ни топтят в ритъм с историята наша свобода, която ще пазим в памет на героите, що ни спасиха. Честит празник, българи!